Христос воскресе, мили деца, мамини рожби мили. Преди време в разговор с мен едно добро дете се изрази за мен с думите, че съм Иерусалимски патриарх, но неговата възлюбена съпруга не беше съгласна с това негово изражение. Казвам това, защото когато ние говорим с живите човеци и не сме съгласни с техните добри желания, които те споделят пред нас на глас, свързани с техния живот, с техните трудови дела, то това е свидетелство, че в нас има дух на злоба, дух на завист, дух на греховна ревност и в нашите сърца липсва божествена любов и в нашия разум липсва божествена любов и в нашите души липсва божествена любов. Затова, когато общуваме с живи човеци, те споделят с нас какви желания имат. Желания, свързани с техния живот, с техните трудови дела, които желания изглеждат добри, не греховни, трябва да се опитаме с чисто сърце и от душа и от сърце да кажем: ако тези твои желания са богоугодни и са за слава Божия, дай Боже да станат за слава Божия, не за грях. Амин. Това е